приятели, днес ще правим баница за утре. Не бе, първо ще 4 яйца, после ще сложим половин кофичка кисело мляко и 200 грама сирене. И ще щупя едното яйце. Давай. Чукай ги на маса. Чакай ми. Стана мазала. Ай, чукай. Ивайло! Дай ми първи. Да, слагай кисело мляко. Как да го сложим? Така, слагай. Това е половин. Добре. Нищо няма. Къде е бак пулвера? Сложете сега вътре бак пулвера. Иви, какво правиш, мама? Не, мръсно. Иви, виж, тук има сирени, мама. Сега разбъркай. Слагаме половин. Ма разбъркай повече. Сложете и сирените и бъркайте. Сега аз ще ви казвам. На малки парче. И леко да не го бутнете само. Чупя! Айде да служи това парче. Служи го. Е така. Иви, виж. Ивчо, виж. Не бе, виж. Много ли сбайла? Виж. Дръж. Виж, Ивчо, виж. Ивайло, ти какво правиш, Ивайло? Бъркаш ли? Нали това? Ама нали трябва да стане хубаво? Ох, Ивчо, не спря да мацапа.